протест пред Народното събрание срещу насилието. Демонстрацията се провежда, докато в парламента депутатите се готвят да обсъдят промени в наказателния кодекс и в закона за защита от домашното насилие. След случая от Стара Загора, подобни демонстрации имаше пред съдебната палата в над 30 града. Безпрецедентен беше наистина отзвукът на цялото общество. Каква е обстановката в района в момента, обаче, говорят там пред Народното събрание? Посрещнаха ли протестиращите вече народните представители в първия им работен ден? Извънредно, знаете, те прекъснаха своята ваканция, за да променят наказателния кодекс и закона за домашното насилие. Там е колегата Благой Цицелков, който ще ни разкаже сега на живо какво се случва към този час. Благо, здравей! Здравей, Лора. Трудно ще посрещнат протестиращите депутатите, тъй като заради зоната за сигурност те са леко в страни, в дясно от сградата на Народното събрание. А иначе за исканията на протестиращите ще си говорим с Ширин Ходжева от феминистки мобилизации, които седят зад и тази акция днес. Коя е причината? Ето, събират се извънредно, именно заради протестите, които се случиха в над 30 града в страната. Защо все пак сте тук? За да проследим какво ще последва след тези протести на 31 юли, за да настояваме за един конструктивен дебат днес в пленарна зала, без да се разсейваме от фокуса, който е всъщност насилието. Настояваме да бъде незабавно приета дефиницията и добавянето на интимен партньор в закона за защита от домашното насилие, тъй като това ще увеличи изключително много кръга на хората, които да търсят закрила и защита в случай на насилие. Казвате защита в случай на насилие. Много малко или малко са кризисните центрове? Само 13 в цялата страна, което означава, че 15 областни града не разполагат с кризисен център и не разполагат с социална услуга, която да подкрепя жертвите на насилие. Лесно ли е една жена да се изправи в случай на насилие? Има ли от кого тя да потърси подкрепа? Както казах, не навсякъде, изключително трудно е и това една жена да излезе и да сподели за това, че е в насилствена връзка, не зависи само от това дали имаме кризисни центрове в страната. Изключително важна е подкрепата и доверието от обществото, от семейството, от институциите. Видяхме се пак силна мобилизация на самото общество. Благодаря ви за това участие в твоя ден. Иначе да ви кажа, че в сряда и в четвъртък пред съдебната палата също ще има протест. Той е заради убитата Евгения. Тя беше намерена в куфа. Разследването установи, че нейният съпруг я е нарязал хладнокръвно. Него съучастник е бил баща му, който в момента е по домашен арест в Перник. С искане за справедливост и за изход от това дело ще се съберат близки, както и много протестиращи. Повече Благо. Всъщност да, това искат да извикат хората, търсейки справедливост, адекватни действия на правосъдната ни система. Изключително много случаи се събраха през последните няколко дни. Буквално вълна от сигнали за насилие. Да видим какъв ще бъде отговорът, защото пък има и критики за това бързо прекрояване на наказателния кодекс, доколко то би било ефективно изобщо. Но тепърва и това ще коментираме през тази седмица. Днес ще започнем като начало с народните представители. Илина Мутафчиева очаквам след малко от кулуарите. Тя е депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Една от жените народни представители, които е приела като кауза закон за домашното насилие. Оказва се обаче, че и сега ще се допълва самия този закон. Но след малко с нея. Връщаме се на темата с тези ужасяващи ни като общество случаи. Конкретно ще погледнем към Лозен, двойното убийство. Софийският градски съд решава дали да остави за постоянно в ареста 34-годишният Чавдар Бояджиев. Мъжът е обвинен за двойното убийство в Лозен. Според прокуратурата, 18-годишното момиче е убито след скандал за пари, получени от продажбата на еротични снимки. А според информацията, 27-годишният Иво Колев е застрелян, защото отказал да даде 15 000 лева. Бояджиев е направил пълни самопризнания, включително и за още едно убийство, извършено миналата пролет, откъдето пък дойде сблъсъка и скандал в правосъдната система с искане на